Има ли достатъчно лекарства за домашно лечение на коронавирус? Аптеките се оплакват, че не стигат и няма. Здравният министър обаче е категоричен, че има, но хората трябва да спрат да се запасяват. Съревнованието за ваксината, Еврокомисията договори 300 милиона ваксини за напролет. Русия твърди, че тяхната е по-добра. Започваме още от акцентите днес. София, дистанционно обучение и за децата в 6 и 7 клас, а гимназистите ще учат онлайн още 2 седмици. Всяка област решава сама. Премиерът Борисов обсъжда нови мерки на среща с здравния министър Ангелов и доцент Мангъров. Но този път и аз професионално вече се включвам, защото съм бил опитен и съм минал през всичките фази, в които се фащат за гушите Кунчев, Мангъров, Балтов, Тавчийски и Ангелов, кой е прав и кой не. Така че мога да бъда много неутрален арбитър. Сегашният президент на Съединените щати продължава да отказва да признае изборната победа на новия и междувременно прави бърза чистка в Пентагона. Има ли шанс Тръмп да обърне ситуацията в своя полза? БНТ отваря портал във времето с нов български сериал. Смятате ли, че ще стане за нас? Сериал сте получили добър? О, да. Мисля, че да. Добър вечер. Това е По света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Напредването на пандемията поражда още въпроси около мерките и тяхната продължителност. Премиерът събра експерти на среща за нови мерки. Последва заповед на министъра. В защита на учителите и родителите днес в София решиха да удължат домашното обучение на гимназистите с още 2 седмици. Вкъщи остават да учат и децата от 6 до 7 клас. Аптеките предупреждават, че лекарствата за домашно лечение на коронавирус свършват. Здравният министър търси причините и решение. Дебатите в обществото и в кризисните щабове предизвикват нови решения на местно и национално ниво, според някои навременни, според други закъснели. Гимназистите в София ще учат онлайн до 27 ноември. Дистанционно обучение за децата от 6 и 7 клас в столицата, то започва от петък. Решението идва след бурни обществени дебати в страната. Всяка област в държавата решава различно, знаете, според ситуацията, в която се намира и пандемичната обстановка. Сега, Елиана Димитрова е на пряката ни линия с детайли. Добър вечер, Елиана. Въпросът за София е дали решението идва на време, защото имаше много дебати от това дали е закъсняло и много напрежение също така породи. Да, дългоочаквано решение, що се отнася до столичните ученици. Знаете, гимназистите вече... Ще продължим с прякото включване след малко. Софийския оперативен щаб и кметът Фандъкова поеха отговорността за решението. Нека чуем репортажа по темата. В столицата гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от този петък. Преминаването на онлайн обучение на учениците от гледна точка на образованието е нежелателно, но то се прави с цел децата да не се събират на групи, да не излизат. И тук вярвам, че родителите ще помогнат много, за да може да има повече контрол върху децата. Началният курс плюс 5 клас на този етап остават на училище. Същото важи за децата в детските градини. Ако заболеваемостта обаче се повиши над 20%, те също могат да останат вкъщи. Според кмета Йорданка Фандъкова, основен проблем в момента са учителите и тяхното здравословно състояние. Мен ми пишат непрекъснато много учители, пишат ми много родители. На първо място в момента са живота и здравето на хората. Столични директори коментираха решението на щаба децата от гимназията и прогимназията да останат вкъщи. Може би е добро, защото е много голяма заболеваемостта. Има голямо притеснение и сред родители, и сред учители за здравословното състояние. Може би е добро да стигне тази заболеваемост, да се организираме по-добре по-нататък обучението. Мисля, че е добро.
Какво ще се прави след това? Просветният министър изпрати указания, че е добре учениците да се редуват помежду си 2 седмици вкъщи, 2 седмици на училище заради психологическите проблеми. Ние в 51-во вероятно ще приложиме на 1 седмица. 1 седмица онлайн, 1 седмица присъствено. Различните училища, в зависимост от техническата си осигуреност, ще изберат. Пловдив още вчера областният щаб реши, че учениците от 6 до 12 клас ще са на онлайн обучение до 22 ноември. В другите 17 общини на областта учениците ще учат присъствено, като директорите ще спазват всички указания на Просветното министерство. Във Варна гимназистите ще продължат да учат онлайн до 20 ноември. Към обучение в електронна среда от утре преминават и децата от 6 и 7 клас. До 20.11, т.е. до другата сряда, всеки един от директорите да се направи график, за да може поетапно да не се затварят всички да учат в електронна среда. Примерно казвам, 1 седмица гимназията, другата седмица прогимназията. В Благоевград от утре учениците от 6 до 12 класа на онлайн обучение до 22 ноември. Ще имаме съвет, на който ще бъде решено тази хибридна система, как да бъде приложена, с кои паралелки и кои ще бъдат първо присъствена форма. Кои обучение в електронна среда. В Русе от утре до 20 ноември включително учениците от 5 до 12 клас преминават към електронно обучение. Причината е, че заболеваемостта от коронавирус сред учениците и педагогическия персонал е достигнала 10%. Трябва да се решава, според мен, по посока най-малкия риск. За разлика от повечето региони в Стара Загора, гимназистите утре се завръщат в клас. И още един штрих. Щабът в София ще препоръча на университетите да продължат онлайн обучението си. Да, един от най-чувствителните въпроси е какво се случва след тези нови 2 седмици решени в София за седмокласниците и 12-класниците, особено които имат матури тази година. Да видим малко статистика сега. 4390 са новите случаи на коронавирус днес. При направени 11068 PCR теста, т.е. положителните проби са близо 40% от всички изследвани. Колко са в болници? 4176 пациенти. 280 в интензивни отделения. В София отново има най-много новозаразени, те са 1318. Следва ги Пловдив с 471. И към проблем, който става все по-остър на този фон, важни лекарства, които се използват за лечение на болни с коронавирусна инфекция, домашно лечение, изчезнаха от аптеките на много места в страната. Търговци и фармацевти увериха днес пред здравния министър, че има достатъчно количество от всички медикаменти, включително и от най-използваните антибиотици. Дефицитни в момента са и противосъсирващи медикаменти, които се използват най-вече от бременни. Мария Чернева следи развитието по темата. Здравей! На какво се дължи тази криза? Обясненията са различни. Страх, паника, презапасяване със сигурност са сред верните отговори. Въпросът е, че част от презапасяването върви с рецепти, някои от тях снимани по телефона. Често фармацевтите са изправени пред дилемата да не отказват медикамент на нуждаещ се или да престъпят закона и да продават само срещу уверение от лекаря по телефона, например. В цялата криза се получи разминаване между призивите, болните с леки симптоми да звънят на личните си лекари и да следват указанията им по телефона. В Здравното министерство пък имат сигнали за разпространение на различни терапевтични схеми в социалните мрежи, което е крайно опасно. Тъй като няма еднакви терапии, те се прилагат спрямо заболяванията на пациентите. Екипът ни пък в Пловдив попадна на ксерокс рецепти, в които се сменя само името на пациента. Както виждате, много причини за създадената криза, която доведе до среща между фармацевти и търговци с здравния министър. Оттам важната информация е, че в държавата навсякъде има достатъчни количества от всички медикаменти. Подробности вижте в следващия репортаж, който подготвихме заедно с колегите от Пловдив. Най-търсения медикамент в момента се оказва антибиотикът азитромицин, заедно с някои антиоксиданти и противосъсирващи медикаменти. Просто лекарства няма никакви. Колко аптеки обиколихте в града или складове? Много. Търсят много хора с издадени лекарски рецепти, защото са се обърнали или към спешните пунктове за прегледи на пациенти с подобни оплаквания, или пък директно идват от болница, в която не са приети на стационарно лечение, но им е дадена рецепта с терапия за вкъщи. Хората се презапасяват излишно с лекарства, убеден е здравния министър. Българските граждани, водени от нерационални решения, водени по-скоро от страх и някакъв тип друг притеснение,
изкупуват масово лекарствата, които са на пазара. В социалните мрежи се разпространяват различни терапевтични схеми, които съдържат различни медикаменти. Самолечението е изключително опасно. Азитромицината е антибиотикът, който масово се предписва не срещу вируса, а като застраховка срещу бъдещи бактериални инфекции на белия дроб след вируса. Но в социалните мрежи се лансира определена търговска марка от медикамента и именно тя липсва в аптеките. Антибиотикът е наличен и в момента, но по други 13 търговски наименования твърдят фармацевтите. Друг е въпросът, че масовото му изписване е крайно необосновано. Според данни на Световната здравна организация, 8% от пациентите, които са хоспитализирани с COVID, имат бактериална или гъбична инфекция, която налага лечение с антимикробни средства. В противовес обаче на това, практиката, не само в България, но и в други държави, е, че на 72% от пациентите с COVID се предписват антибиотици. По-притеснителното е, че от аптеките се изчерпват и противосъсирващите медикаменти, които се използват и от бремени. Хепарините също влизат в терапевтичните схеми при COVID, но в болниците. За да не се поставя в риск здравето на бременните жени, от Здравното министерство въвеждат специален режим в аптеките. Бременните жени, които имат изписан такъв медикамент, трябва да отидат в аптеките с рецепта и с документ, който да удостоверява генетичното изследване, направено в лабораторията. Това го правим с оглед да не се злоупотребява с наличните количества на този медикамент в аптеките. Аптеките в страната ще бъдат снабдявани регулярно с хепарини. На сайта на Агенцията по лекарства ще има и информация къде може да се намери. Има ли лекарства в аптеките? Мария Чернева по темата. Експертите предупреждават, рецептите за самолечение в интернет са опасни. Не се запасявайте с лекарства, някой друг наистина може да има нужда от тях. Нещо важно. Европейската комисия одобри договора с компаниите Pfizer и BioNTech за купуване на 200 милиона дози ваксина от името на всички страни членки на Евросъюза. Договорът предвижда и допълнителни 100 милиона дози. Преди да се стигне до доставки, обаче, ваксината първо трябва да бъде одобрена като безопасна и ефективна. Водещите фармацевтични компании в света в момента се надпреварват кой ще бъде пръв и чия ваксина ще бъде най-добра. Тестовете на купената от Еврокомисията ваксина за сега показват 90% ефективна защита от коронавирус. В Русия обаче съобщиха, че тяхната е по-добра. Емилия Запартова е в студиото ни по темата. Здравей, докъде стигна тази надпревара? Да, светът е в надпревара за получаването на ефикасна и безопасна ваксина. Основно по-напредналите разработки са в Съединените щати, Западна Европа, Русия, Китай и Индия. Япония и Австралия също финансират проучвания. Общо в целия свят се разработват около 170 проекта. 47 препарата се изпитват върху хора. 11 са в финален стадий. Повечето се съхраняват при температура до 4 градуса. Това обаче не важи за ваксината на Pfizer и BioNTech, обявена за пробив. Очакванията са медицинските учреждения бързо да реагират на изискванията за съхранението и при минус 70 градуса. Повече за ваксините в следващия материал. На третия етап от изпитанията ефективността на руската ваксина Спутник V достигна 92%, беше съобщено днес. Направена е оценка на резултатността сред над 16 000 доброволци 21 дни след приемане на ваксината или плацебо. Част от хората са получили кратковремени нежелателни ефекти. Ваксината беше регистрирана на 11 август, първа в света. Общо в Русия има две регистрирани ваксини, а президентът Владимир Путин обяви, че скоро се очаква и трета. От Световната здравна организация признаха, че пандемията от коронавирусната инфекция излязла извън рамките на обичайната извънредна ситуация в сферата на здравеопазването. Надеждите са насочени към ваксините, на които трябва да се гледа като на глобално обществено благо, по думите на шефа на СЗО Тедрос Гебрейесус. Дори когато безопасна и ефективна ваксина се появи на разположение, ще има нужда да продължим с мерките за безопасност, докато ваксината стигне до значителна част от населението, така че надеждата е там. Много страни сключиха договори на зелено с фармацевтични гиганти, разработващи ваксини. Така, например, Канада се договори с 7 компании, Европейският съюз с 4. Кога да се очаква масово разпространение на ваксините? Няма еднозначен точен отговор. Най-вероятният срок е краят на тази и началото на другата година. Преди време някои очакваха появата на ваксина още през август. Сега други, като индийска фармацевтична компания, посочват месец февруари като начало на производството на така желаното средство.
шансове имат и американски компании, както и британско-шведски консорциум съвместно с Оксфорд. Китай също напредва. Поне 4 от изпитваните ваксини са в финалната фаза там. Сигурно е едно. Ще трябва доста време преди всички желаещи по света да се ваксинират. Премиерът Борисов разпореди днес правителствените хеликоптери да транспортират пациенти с коронавирус при необходимост. По време на правителственото заседание се проведе дискусия за COVID-мерките у нас. Здравния министър, шефа на Пирогов, новия началник на COVID-отделението в инфекциозна болница в София и главният държавен здравен инспектор. Днес, след като стана ясно, че е преборил коронавируса, премиерът се включи в дебат по темата с медици. Но този път и аз професионално вече се включвам, защото съм бил опитен и съм минал през всичките фази, в които се фащат за гушите Кунчев, Мангаров, Балтов, Тавчийски и Ангелов, кой е прав и кой не. Така че мога да бъда много неутрален арбитър. Първата тема в дебата – лечението с ремдесивир и кръвна плазма от преборили коронавируса. Много малка част от пациентите са показани за лечение с ремдесивир. Ако всички се включат, рискуваме да увредим хора. Те дават толкова тежки отражения. Точно така. Направо ни смазват след това. Лечението се предписва по протоколи. От понеделник и кръвният център във Варна ще може да снабдява болниците с плазма. Медиците и премиерът обсъдиха и кога е най-добре заразен да бъде прият в лечебно заведение. След 10-я ден идва ада. Пазете местата за тея. 10-14 ден, 9-15. Точно така. Там трябва да сме сигурни, че човека трябва да влезе в болница, ако не се оправя. Преди 7-я ден почти не се налага хоспитализация. Новият шеф на COVID-отделението в инфекциозна болница поиска личните лекари да проследяват инфектираните си пациенти. Могат да се заразят, но ако тя ги е страх, че могат да се заразят, можеха да станат счетоводители и да карат онлайн. Нали? Тоест, всеки трябва да си изпълнява задължения. Така, единствената му бак към тебе ми е да се отнасяме с уважение един към друг, към докторите, сестрите, защото са много чувствителни, уморени са, герои са ни и затова да цениме техния труд. Борисов разпореди. Не искам да има недостиг на линейка, лекарство, легло. Всички вие сте познати лица пред болниците, от време на време по коридорите минете, да ви видят. Успокойте, потупайте. Премиерът обясни и защо у нас няма пълен локдаун. Това е груба грешка. Вече всички знаят, че има пандемия. Трябва ли ние с заповед да казваме на хората, прибирайте се. Пазиш себе си, като не искаш да се пазиш, като дойдеш при другите хора, си сложиш Мангаров, е така маска. У вас може си ходиш как си искаш. Даваш пример. Главният държавен здравен инспектор докладва, че навлизаме в остра фаза на пандемията и се очаква ситуацията да се влошава. Началникът на клиниката по нефрология и трансплантации в Александровска болница, професор Емил Паскалев, подаде оставка. За БНТ той заяви, че мотивите са лични. Тези дни имаше напрежение между клиниката и болницата, след като беше решено пациентите в единствения диспансер по трансплантации у нас все пак да бъдат преместени в друго отделение. До сегашната им клиника в Александровска ще бъде превърната в COVID-отделение. От лечебното заведение днес не обясниха как ще продължи лечението на трансплантираните. 3 изнесени кабинета за диагностика работят от днес в софийски поликлиники. До края на седмицата се очаква да станат 7. В тях ще се приемат пациенти с грипоподобни симптоми. Столичният кмет вече провери организацията на работа в 11-то ДКЦ. В COVID-кабинетите в ДКЦ-тата ще се преглеждат пациенти, които са насочени от личните лекари. Целта е да се подпомогне работата на GP-тата и да не се сместват хората с съмнения за коронавирус с останалите пациенти и още. Да се намали натиска от пациенти към болниците и към отворените вече там фургони или кабинети за диагностициране на пациенти. На второ място, разбира се, да помогнем на самите хора, да ги успокоим, да знаят, че могат да отидат и да да се тестват, да ги види лекар, да направят своите изследвания. До края на седмицата изнесени кабинети ще работят в общо 7 ДКЦ-та, а от другата седмица в още 3. Така заповедта на здравния министър ще е изпълнена и общо 10 от бившите поликлиники в София, сега диагностично-консултативни центрове, ще се включат активно към борбата с коронавируса. Днес минаха 3 души, като първи работен ден, разбира се. За наша радост и за радост на всички, те беха с отрицателни тестове. Утре очакваме всички желаещи да заповядат. Работиме от понеделник до петък, от 8 до 5.
Ако човек без симптоми иска да си направи антигенен тест, ще трябва да си го заплати. Може да си платите само за тест или пък за цял пакет от всички услуги. Тест плюс преглед, кръвна картина и рентген. Възрастна жена, настанена в дом за стари хора в Старозагорски минерални бани, почина от COVID след двуседмично лечение с антибиотици, без да бъде потърсена своевременно лекарска помощ. Нейната дъщеря разказа историята в социалните мрежи. Във въпросния дом в момента има двама с коронавирус, единият от тях е от персонала. Мястото не е обявено за огнище, защото все още случаите са малко. Възрастната жена се почувствала зле на 25 октомври. Било и назначено антибиотично лечение от фелшера на дома, но без резултат. Десетина дни по-късно за нея била повикана линейка, но заради симптоми на инсулт. В болницата станало ясно, че е с тежка двустранна пневмония и е положителна на COVID. Никой не уведомил близките за състоянието ѝ, както и за настъпилата в последствие смърт. Според дъщерята, заразата е внесена от персонала на социалния дом, а поста в социалните мрежи е, за да се даде гласност на проблема. Според мен тук има много голяма нередност и никой не се е свършил работата. Искам гласност, искам това, което се случи с майка ми, да не се е случи с други хора. От дома за стари хора потвърдиха за двама заразени с COVID служители и един потребител. Последните правени тестове са били на 23-ти миналия месец. Не отричат заразата да е тръгнала от служител на дома. Явно е дошла чрез наши служители, за съжаление, или не са установили за себе си на време, че има нещо подозрително в здравословните състояния. Според ръководството на дома се спазват всички противоепидемични мерки и медицинските предписания по лечението на възрастната жена. Ограничени са посещенията на външни лица. От общината са в готовност за ново тестване на домуващи и персонал. Чакаме да пристигнат тестовете за отново, за да направим тези бързите тестове на всички домуващи в дома. В дома за стари хора в Старозагорски минерални бани от утре започват проверки за установяване на пропуски и нередности. Ортопеди излизат на първа линия в битката с коронавирусната инфекция. Специализираната болница в столичния квартал Горна баня разкри COVID-отделение с 25 легла. В COVID-отделението на ортопедията по график ще дежурят всички лекари и медицински сестри, назначени на трудов договор. Касава се за инфекция, но все пак ние сме лекари и трябва да се включим изцяло да помагаме на фона на тази пандемия. Всеки има близки и би трябвало да помисли и за тях, че на някой, ако му се случи да е болен, все пак трябва някой да го лекува. В COVID-сектора има 20 легла за пациенти в средно тежко състояние и 5 за нуждаещи се от реанимационна грижа. Ние пределно ясно, че няма да сме пулмолози, няма да сме инфекционисти, няма да достигнем знания, техните знания, но като лекари всичките имаме базови знания, да поемеме първоначално симптомите на дихателна недостатъчност. Специалисти по вътрешни болести и анестезиолози ще помагат на ортопедите на първа линия. Пред болницата няма фургон, но в приемния кабинет на COVID-зоната ще се преглеждат и тестват пациенти с симптоми на коронавирус. Тук ще бъде триажа на пациенти, идващи сами, да се прецени дали те са за болнично лечение по съответните показатели. Болницата ще продължи да поема спешните ортопедични случаи, а пациентите на медиците, които са дежурни в COVID-сектора, ще се поемат от техни колеги. Един въпрос, който възникна днес е: има ли забрана за влизане на български туристи през граничния пункт Кулата Промахом? Ясно е, че има съобщение от гръцките гранични власти, че чужди граждани без уважителна причина и документ за пребиваване или месторабота в Гърция може да не бъдат допускани в страната. Отиваме сега на Кулата при Антония Сокалинска, за да разберем има ли чакащи или върнати пътници. Антония, добър вечер. Добър вечер, колеги. Ще започна с една важна информация, която засяга българите в Гърция, съобщена през последния час. От Външното министерство на Гърция информираха, че българските граждани, които се намират в Гърция и искат да се приберат в България с автомобил, ще трябва да се свържат с посолството ни в Атина или с генералното ни консулство в Солун, за да получат специално удостоверение, за да могат да пътуват с автомобил през различните области в Гърция и да стигнат до България. Това е свързано с
с ограниченията, които са предприети от гръцка страна заради разпространението на коронавируса. А иначе обстановката на граничен пункт Кулата Промахон, където се намираме и ние в момента, през целия ден е спокойна. Предимно камиони се движат тук, дори към момента тежкотоварния трафик е доста засилен. Видяхме, че има около 2 км опашка от тирове, които се опитват да влязат в южната ни съседка. Туристи днес не срещнахме. Екипът ни видя само хора, които пътуваха към Гърция с по бизнес дела или пък имаха имоти там. А пък още за режима за преминаване на граничния пункт, както и за мерките в Гърция, въведени от днес, вижте в репортажа. Всички, които пристигат в Гърция от тази сутрин до 30 ноември с международни полети, трябва да имат PCR тест, направен 72 часа преди пътуването. Българи, прибиращи се от Гърция, не бяха чули за забраната туристи да влизат в страната. Не знам за туристите. Но е строго, навсякъде ходят с маски хората и с колите може би само на работа отиват. Сутрин има трафик така, през деня по-малко. Това съм видял. На граничния пункт Кулата Промахон по-натоварено беше движението само при тежкотоварните камиони, които изчакваха по няколко минути преди да влязат в Гърция. Леки автомобили почти не преминаваха през деня. Тези, които пътуваха за южната ни съседка, бяха основно гръцки граждани. Ние трябва да попълним бланка за пътуване, причините за пътуването, отрицателен тест, всичко. Всичко е много строго. Трябва да следваме правилата. От понеделник вътрешните полети в южната ни съседка са само за неотложни пътувания. За да се избегне нелоялната конкуренция по време на карантина, от днес страната спира и продажбата на облекла и обувки. Докато са затворени специализираните магазини, супермаркетите не могат да продават електроуреди, играчки, книги, аудио-видеотехника, компютри и софтуер, мебели и други стоки за бита. Целта е да се осигури баланс на пазара, докато голяма част от бизнеса попада под рестриктивни мерки. Международният валутен фонд оцени финансово-икономическите мерки на българското правителство срещу кризата като правилни. На заседанието на кабинета премиерът отбеляза, че фондът одобрява по-високите разходи на правителството заради ситуацията. Още 700 милиона лева допълнително ще бъдат инвестирани в образование до година. Международният валутен фонд оценява положително антикризисните мерки на кабинета според Бойко Борисов. Защото имаше един, който говореше за разруха. Какво казва фонда за България? За да опровергае Радев и неговите съпътстващи. Борисов видя в анализа на Международния валутен фонд и висока оценка за бюджетната политика на кабинета. България навлезе в предизвиканата от пандемията икономическа криза с значителни буфери за осъществяване на политики и доверие. Аз казвах мазнинка да имаме за тежките времена. Фонда одобрява трансферите на пари към здравната система при запазване стабилността на финансовата. Сиреч не, фалирахме държавата. Според премиера, фонда насърчава увеличаването на разходите в социалната сфера. Увеличаването на пенсиите и заплатите в публичния сектор е мярка, която ще е от помощ за овладяване на криза. Очаква се фискалния дефицит да бъде по-нисък от планирания. Благодарение на сериозната подкрепа с мерки в сферата на заетостта от Международния валутен фонд, не очакват безработицата да се увеличи рязко. Правителството подпомага запазването на работни места и професии, които ще трябват след пандемията. Международния валутен фонд отбелязва и напредъка на България към задълбочаваща се интеграция в структурите на Европейския съюз. Фонда посочва също така присъединяването на България към валутно-обменния механизъм 2 и банковия съюз. Според Международния валутен фонд трябват и мерки за фискална консолидация в средносрочен план след края на пандемията. Нашите доктори, лекари, медицински сестри, лаборанти, всички вие на първа линия, трябва да удържиме до януари-февруари, когато вече и ваксини, и някакви нови терапии, може би, ще има. През април-май до година, според Борисов, света, цитирам, ще тръгне нагоре. Темата за по-големите разходи в бюджета до година, особено в социалната сфера, ще бъде коментирана и в предаването Бизнес БГ тази вечер. Илина Бисерова очаква гостите си в 6-то студио. Здравей! Добър вечер! По-високата минимална и максимална пенсия до година, наред с другите по-високи социални плащания, застрашават ли сигурността на общественото ни осигуряване, т.е. на НОИ? Дефицитът в системата ще расте, по-малко осигуровки, повече разходи, колко премерен и овладян е рискът, коментар на бившият социален министър Ивайло Калфин. И още една тема, която вълнува и засяга всички нас –
България на прага да даде старт на 5G мрежата. Навлизаме в нова ера, ползите и минусите от мрежата от ново поколение за страховете на хората. Разговор с един от мобилните оператори у нас и позицията на държавата в лицето на Комисията за регулиране на съобщенията. Започваме в 21. Бизнес БГ веднага след новините. Благодаря. И депутатите дистанционно на работа. За първи път в парламентарното заседание народни представители участваха онлайн, защото са в карантина. Това обаче предизвика скандал. Дали с регистрацията от дистанция може да се осигури кворум? Социалистите оспориха кворума. Цвета Караянчева обаче не допусна за гласуване предложението им за изслушване на здравния министър. Още от парламентарния ден в репортажа на Николай Минков. За първи път в историята на Народното събрание депутатите се включиха онлайн в днешното пленарно заседание. Управляващи опозиция се скараха след като предложението на БСП за изслушване на здравния министър за COVID-епидемията не бе подложено на гласуване от председателя на Народното събрание с мотива, че то не е входирано по стандартния ред, нито пък, че БСП са се регистрирали за днешния пленарен ден. Отново нямате кворум. 121 минус 5-те колеги, които сте ги изнасилили да бъдат на мониторите. Госпожо Дариткова, ние не искаме БСП да чуе министъра. Българските граждани искат да разберат какво се случва в здравеопазването. Българските граждани искат да разберат къде да се лекуват, в коя поликлиника да отидат. От ГЕРБ обвиниха БСП, че се държи безотговорно, когато държавата се нуждае от работещ парламент. Вашата наглост е безмерна. Продължавате да саботирате дейността на Народното събрание. Продължавате да се криете из кулоарите на Народното събрание и се явявате тук само тогава, когато ние успеем с усилия да осигурим кворум. Не ви ли е неудобно от колегите, които представяме от болничните стаи на кислородно лечение? След спада на напрежението, парламентът забрани употребата на наргилета от деца с поправки в закона за закрила на детето, предвиждащи допълнително ограничение на употребата на изделия за пушене, различни от тютюневите. Малко след 12 часа, поради липса на кворум, пленарното заседание бе преустановено. Отцепилите се от левицата депутати поискаха поименна проверка на присъстващите, след като управляващите отказаха да оттеглят промените в трудовия кодекс, предвиждащи увеличаване на изварения труд от 150 на 300 часа годишно. От БСП също се обявиха срещу текстовете. Протестиращи се събраха и тази сряда пред Съдебната палата в София. Искането отново е за оставка на главния прокурор Иван Гешев и на Висшия съдебен съвет. Правосъдие за всеки е основен организатор на протеста, който премина под надслов «Правосъдие без каскет». Европейският съюз е на път да одобри най-голямата многогодишна финансова рамка в историята си – 1,8 трилиона евро. За възстановяване от коронавируса са предвидени 750 милиарда. Европа се готви да разшири собствените приходи и въвежда специален механизъм, който обвързва получаването на евросредства с спазването на върховенството на закона. Още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Повече от 10 седмици продължиха преговорите между Европейския парламент и Германското председателство за най-големия бюджет в историята на Евросъюза. Евродепутатите успяха да договорят допълнителни 16 милиарда евро за важни програми, свързани с здравеопазването, образованието и иновациите. Сега топката е в полето на държавите членки, които трябва колкото се може по-бързо да одобрят бюджета, за да могат средствата да потекат към тях. Този огромен финансов пакет ще помогне на държавите членки, на бизнеса, регионите и гражданите да се справят с пандемията и да възстановят Европа след COVID-19. Една нова Европа, която ще бъде по-екологична, по-цифровизирана и по-устойчива, която е по-добре подготвена да посрещне настоящи и бъдещи предизвикателства. 30% от средствата в новия многогодишен бюджет ще трябва да бъдат използвани в борбата с изменението на климата. Повече от половината от парите ще подкрепят програми, свързани с модернизацията. Част от средствата ще дойдат от заеми от финансовите пазари. За да подпомогне погасяването им, Брюксел се готви да въведе и нови данъци върху пластмасовите продукти и цифровите технологии и да засили търговията с въглеродни емисии. За първи път финансовата рамка ще разполага и със специален механизъм за защита срещу нарушения на върховенството на закона. В Съединените щати екипът на новоизбрания президент Джо Байден работи за прехода във властта. В същото време поведението на Доналд Тръмп, който отказва да признае поражението си на изборите, буди притеснения. Докато републиканците готвят съдебни битки срещу изборните резултати, Тръмп направи бърза чистка в Пентагона.
Има ли шанс президента да обърне ситуацията в своя полза? Доналд Тръмп и екипът му живеят в паралелна вселена, пише пресата, по повод офанзивата за оспорване на изборните резултати. Делата падат в съда, но главният прокурор Уилям Бар даде директива за разследване на изборни измами. Доказателства липсват и нещо повече. Пощенски служител от Пенсилвания призна, че е излъгал в показания за нередности при гласуването по пощата. В същото време президентът се освободи от шефа на Пентагона и още трима висши служители, които му противоречат. Анализатори определят тези действия като диктатура. Мнозина в Републиканската партия подкрепят Тръмп в опитите да задържи властта. На въпрос дали ще има сътрудничество с демократите в прехода, Майк Помпео отвърна. Ще има плавен преход към втора администрация на Тръмп. Готови сме. Гласовете се броят. Когато от това приключи, ще изберат електорите. Чуват се и гласове на разум. Всички погледи са насочени към нас, каза в телевизионно интервю Мит Ромни, който също е губил избори. В такава ситуация искаме да съхраним нещо много по-важно от нас и от нашата партия. Да съхраним каузата на свободата и на демокрацията тук и по света. Нищо не може да спре смяната на властта в Съединените щати, увери новоизбраният президент Джо Байден. Той коментира отказа на Тръмп да признае поражението си така. Мисля, че това е смущаващо. Няма да помогне за наследството, което ще остави. Някога коментираха, че Доналд Тръмп няма да сдаде лесно властта. Сега вече гадаят какво ще прави след напускането на Белия дом. С пожизнените бонуси като бивш президент на 74 годишната си възраст, той би могъл лесно да се пенсионира. Ще се сложи ли край на феномена вечен длъжник у нас? Най-справната комисия в парламента прие единодушно предлаганите от Обединени патриоти и ГЕРБ промени в закона за задълженията и договорите, които вече предвиждат 10 годишна давност. Вижте аргументи. България остана единствената държава членка в Европейския съюз, която на практика има вечни длъжници. Трупат се лихви, законовата лихва е изключително висока, трупат се разноски по изпълнителните дела и всичко това на практика може да продължи безкрайно, даже когато умре длъжника, неговите наследници, ако приемат наследство, те поемат и дълговете. Това касае над 600 000 български семейства. Става въпрос за парични задължения на физически лица, без да се включват търговците, без да се включват задълженията за издръжка, задълженията свързани с изплащане на трудово възнаграждение, обезщетения по кодекса на труда, задължения, произтичащи от неоснователно обогатяване, от непозволено обрежане. Нека да припомня, че има още един законопроект, така наречения закон за фалит на физическите лица, който мислим, че доста по-цялостно урежда тази материя. По отношение по-скоро стимулирането на длъжника по начин такъв, че да може да върне взетото. Няма обгазяване в Катуница след вчерашния пожар в завода за преработка на зеленчуци, показват данните за качеството на въздуха в района. Мобилната автоматична станция за контрол е била поставена късно с нощи, тъй като по време на пожара фините прахови частици бяха завишени. Сега гъстият дим в района се е разсеял, а задушлива миризма се усеща само пред горялата фабрика. Трите семейства, които живеят непосредствена близост и бяха евакуирани, тази сутрин са се върнали в домовете си. Днешният ден беше неучебен за училището и детската градина в селото. От районната прокуратура в Сеновград разследват причините за пожара. А от няколко години София е част от картата на най-популярните дестинации на почитателите и последователите на уличното изкуство. Свети Георги и Змеят е най-новият графити стенопис в центъра. Може да го видите на улица Триадица до Министерството на енергетиката. Въздействащ, монументален и различен е Свети Георги на графити артиста Божидар Симеонов Боско. Той прилича повече на раним, изморен, но непримирим обикновен човек, отколкото на светец. Над 10 години, повече от 20 стенописа, по стените на знакови сгради, още толкова чужди и български художници, участват в проекта на Ясен Гешев за Urban Art. Тази последна улична стенопис е посветена на всички негови съмишленици, които повярваха, че хората имат силата да променят градската среда, за да стане уличното изкуство популярно и у нас и да е част от културния календар на София. Божидар е изключителен, защото той може с
много прости средства да накара хората да много да мислят и да тълкуват и да говорят и да се вълнуват. Изумително е как няколко кофи боя върху една стена могат да накарат хората толкова много да дебатират и да дискутират. За да преживеете пълноценно мащаба на Свети Георги и Змея, трябва да го видите на живо и да чуете през безплатното приложение специално написаната музика на Веселин Митев, познат ни от Исихия и Кайно Ясно Слонце. За нас той е един от най-добрите български музикални творци. Неговата музика не е концерт, а е ритуал. Точно така го чувстваме и ние. Новият сериал на Българската национална телевизия «Порталът» е в разгара на снимачния процес. Ключови сцени бяха заснети в Софийския университет и клуб Яйцето. Генералният директор на БНТ Милко Шлуков, програмният директор Ивайло Огнянов и главният продуцент на екран Миладин Гергов се срещнаха с част от екипа на новия филмов проект на БНТ. Вижте. 79-та, отиваш 2019-та. Това да. Се разменят. Да. Войчо и племенник. Да. Войчо племенник. Да, не е ли малко странно за БНТ да прави чак такива фантасмагори? Как се чувствате в тази роля за тази телевизия? Ролята си е роля. Аз за телевизията по-скоро вие трябва да кажете как се чувства с това. Смятате ли, че ще стане за нас? Сериал са получили добър? О, да. Мисля, че да. А този портал, който правите, ми казаха, че е истински, че го има такъв портал в университета. Да, наистина го има и е доста интересен. Да, мястото е една... Зад просто се отварят едни врати, на което има балкон, който все още стои, но вместо да се види гледка, има тухлена стена. Порталът ще ни разходи във времето със сериозно актьорско участие. Най-трудно обаче е правенето на кино по време на COVID. Над 180 души екипът, близо 60 се събират на терен, като стриктно се следят мерките, правят тестове. Преди дни снимат голямата Татяна Лолова като буржуазна дама-дисидент. Ние обаче сме малко амбициозни, мисля си, даже не малко, и подхождаме към лимитирания сериал, какъвто е жанра на това, което правим, с крачките на голямото кино. Няма никакви компромиси в начина, по който работим. Никаква разлика от това. Тоест, правим един 6-часов игрален филм. Разбира се, той ще получи подобаващото се място като излъчване в неделя вечерта, където по традиция излъчваме български филми. Снимките вървят по план. Март месец, когато очакваме да бъде завършен, ще дадем най-доброто програмиране от месец април, началото на май. И той ще бъде в дома на българското кино, именно Българската национална телевизия. В седмицата, посветена на 140 години от рождението на Йордан Йовков, БНТ 2 ще излучи документална поредица за големия български писател. Премиерата на Срещи на първия ред Любомир Котев с Йордан Йовков е в събота от 20:30. И в края на емисията минути за времето и спорта. В студиото вече са Христина Балинска и Цветя Брашева. Добър вечер на двете ви. Христи, първо към теб. Искам да ти кажа, че температурите, днешните температури ни харесват и нямаме нищо против да останат същите. Но не знам ти какво ще кажеш. Добър вечер. Да, в София температурата днес достигна 10 градуса, в Благоевград и Сандански 16-18, но това бяха райони, в които все пак видимостта се подобри. Но в Дунавската равнина, където мъглите останаха трайни през целия ден и дори на места преръмняваше, температурите останаха под 9 градуса. Причината е обширна област от високо атмосферно налягане, която продължава да определя времето и в нашата страна, и във всички балкански страни, и в по-голям част от Европа. А какво предстои след малко в прогнозата? Благодаря, Цвети. Футболните ни национали играят срещу Гибралтар. Контрола в момента. Как се развива матча? Точно така. За сега резултатът е в полза на България и то доста убедително. Гибралтар, разбира се, не би трябвало да е кой знае какво предизвикателство за нашия отбор, но все пак радостната новина е, че след първото полувреме тимът ни води с 3-0 и по всяка вероятност, ако така вървят нещата, ще запише една победа най-малкото за самочувствие преди важните двубои от турнира Лига на нациите. Подробностите след малко в спорта очаквайте. Благодаря ви. Спорт и време само след секунди. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и в социалните мрежи. Приятна вечер.